Google променя алгоритъма за позиция на рекламите. Компанията представи настоящата си разработка с изкуствен интелект AI, която ще даде отражение в сегашния начин, по който се генерират резултатите в Google. Според данни от Google, тази промяна вече е настъпила в Америка, като техните очаквания са да се разрасне постепенно в цял свят. Google обяви, че ще започне да показва реклами в новия си раздел AI Overview, който е част от инициативата за трансформация на търсенето. При такава голяма промяна от изключителна важност е бизнесите да се доверят на професионалисти в областта, които да ги преведат благополучно през тези промени, без да се създаде дисбаланс. Специалисти, които не спират да се обучават във всяка област, осъзнавайки способностите си и гарантирайки сигурност. Ние от GetSeo сме точно такива. А ако не си сигурен как ще продължиш да пускаш рекламите си в Google и дали ще продължат да бъдат толкова ефективни както преди, свържи се с нас и ние ще ти помогнем да преминеш през този период на дигитализация с AI, като продължиш по пътя на твоето развитие без спънки.